запознах с много нови хора. Всички са изключително дружелюбни, много приятелски настроени и правят работата много приятна и много бързо минава времето. Избрах Lidl, защото им позволява да определям работното си време и също така една световна компания, която след това би ми дала много възможности за развитие в бъдеще. Тук темпото според мен е най-важното нещо. От друга страна, научих се да общувам с хора много по-добре, отколкото преди, да бъда малко по-търпелива. Научих се да разчитам повече на себе си, защото не знаех, че мога да се справям с толкова много неща наведнъж, а всъщност успях. Аз мисля, че всеки в някакъв момент е добре да започне да работи, колкото и да е млад, тъй като опитът е безценен.